Здравейте хора, аз съм Симон Колев и днес ще ви покажа как може да си хакнете HeadSoccer. Първо се я теглите и чакате сега да се инсталира. Днес това ще ми бъде първия клип на HeadSoccer. Никога не съм правил клипове. Има много случаи. Заради. Сега чакате да се инсталира. И ето сега се инсталира. Гледате в Lucky Patcher. Натискате върху играта, която искате. Отвори меню с кръпки, създайте и нещици. Натискате третото, а пък нещици. После нищо тук не пипате, просто натискате Rebuild the App. И сега трябва да изчакате 2-3 минути. Много време се чака. Според мен ми е тъй. И не натискате OK, а Go to File. После цъкате тук, натискате третото. Давате да го деинсталира, после инсталира. Инсталира го с хак. Сега чакате да се... Ето, инсталира се, натискате отваряне. И сега той горе трябва да го изчакате малко време. Ако ме интересуват на какво пише. Някакви жени нещо си изписа. Абе! Сега това като е готово, чакате играта да се тръгне. Ако не тръгне, ето, излизате от приложението и се... Няма значение къде е. Ето този играч ще се отвори. Unlock, натискате третото, да. И ето. А за парите, чакате. И това е по същия начин. И ето виждате отдолу. И ето това просто прави. Който искате избира. Тоест не можете. Трябва да ви дам някакви. Това се може да
Тук не мога. Освобождавам го. Тук го мога. Аха, тук аз не го мога. Тук ще го освободявам. Тук също. Това трудно се целя. Това лесно. Това трудно. Това лесно. Това също е лесно. Този. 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 Този не мога да направя това. Ще го освободя, да. Ще си е трудно. И също го разбирам. Това е трудно.